Троловете. Не само митични създания от скандинавските легенди. В днешно време тролът е професия. Завърших Тролския университет в Тирана през 2010 година и веднага постъпих на работа като трол в София. Основният враг на трола е истината, а неговият шеф – политик или олигарх. Ало, шефе, колко хора трябва да обидя днеска? Тък му сядам върху клавиатурата. Те работят с фалшиви профили, фалшиви имена и най-важното с фалшиви цели. А целта? Да замърсят информационната среда, да отдавят истината в шум, да отвлекат вниманието. Леко по леко започнах да ставам вулгарен. Моите шефове започнаха да ме харесват, да ме канят по семинари. Той търси взрив, ще те обиди, ще се заяде, ще те нарече некомпетентен или тапанар. Ти си некомпетентен тапанар. Махай се от тука. Не, махай се от тука. Толкова се махне, аз оставам без работа. Според НСИ, 30% от коментарите в социалните мрежи и интернет са от тролове. По света близо 50. Нещастник такъв, говедо мръсно, селянин. Това беше доскоро. Новата вълна вече не пише. Новата вълна генерира. Изкуствен интелект, чат-ботове, ферми за коментари, фабрики за дезинформация, които работят 24/7. Представи си стая с 2000 телефона, таблети и лаптопи. Всичко управлявано от един софтуер. Генерира, публикува, коментира. Дори тишината звучи по-интелигентно от теб. Супер. Защо правят това? Ще разгледаме темата с криптото. Свободна валута, извън системата, без банка, без посредник, без разрешение. Троловете започват атаки. Криптото е пълна измама. То е за селяни. Същата система, която те кара да се страхуваш от крипто, в същото време купува биткоин. Крипто бъдеще. За какво ти е бъдеще? Настоящето е важно. Това е война с информацията. Който контролира думите, той контролира и парите. А троловете, те са просто платени войници на една стара лъжа, която се страхува от истината. Пиши обидни коментари и нека някой друг решава вместо теб. Бъди трол.